центъра и ще питаме хората какво смятат за нашия клас, дали изглеждаме като цяло задружни или не, макар да сме 10 човека. Да, но на пръв поглед сте задружни. То нищо сега правите глупости, винаги сте били задружни. Нищо, че сега сме по-малко от половината клас, но... Имам теч, момчета, в училище. Ще дойдете ли да видите какъв е теча? На какво се дължи? Теча и да го ремонтира. Мога да ва щупя само. Теча може да стане по-голям като дойде. То винаги е. Значи, на няколко групички сме. Най-готината групичка. Бъркани млади хора. Бъркани млади хора. Много е клас. Готини са. Що лъжеш? Аз имам... Не мога да го разкажа. Какво да мисля, този човек изобщо не е започва? Той изобщо не трябваше да е в нашия клас. Всички са строги индивидуалисти. Всеки е различен. Желая на всички много късмет, успех и нека всеки да бъде приет там, където желая. Успех на всички. Прекрасен, чудесен. Дето да им пожелая. Късмет навсякъде и който където отиде. Цяло радвам се, че съм в този клас, колкото и да е имало някакви недоразумения и други проблеми и каквото и да е било. Радвам се, че съм била с тях, готини са. До някаква степен не всички справяме се добре. Надявам се всеки да намери своя път в живота. Да са живи и здрави и да се следват мечтите. Искам да пожелая на всички да се вземат дипломите и да завършат. Пожелавам си да скътмея. Аз пожелавам скътмея. Всичко ще има. Пари ще имам. Айде, Озуно! Айде, ми! Не! Айде, мамо! Не! Повече от това не. Бадам. Няма да получи това. Ама няма да получи това. Айде! Може да набаваш това. Аз какво да им пожелая? Да могат да завършат 12 клас. Без проблем. Да, както ми подсказват, без проблем. Да могат в живота да успеят, да се постигнат техните желания, да станат съвестни граждани, да се създадат семейства и съответно да се сбъднат желанията, които те имат.